I'm not gonna let you go.
Кирове, Олена и жена му, Севка, и дъщеря ми, Кремена и също и Зетя. Заповядайте. Искам и някакво пиче. И също и жена ме да заповяда. Тя забравя. Ало, къде си бе? Къде си? Кое кише си бе? Добре. Моля, оркестъра, вие имате дума.
Нека на Християн групата да станат на дансинга. На Християн. Цялата група. Айде, бе.
си е хвърли на база, да го хвърли го цеп и за жена му. Добре, Павло. Така ли разбрах кой има спечели? Що ли си разбрах?
нещата много момичета бяха. Много сексибилни, много страстни, много луди. Искам да разбира си, ако има момиче, сяло сте чели. Бълката, кога сте си туби. Аз искам за вечерта. Бажо, Бажо, ти вече изгоря. Ало, Шурията, къде е сбягала? Ела тук, ти вече изгоря, Бажо, съжалявам. Шурията вече за него трябва да гледаме. Шурия, коя си избра сега тук да играеш с тези кичек? Заповядай тук. Какво къде ни има гледаме? Тя те е слъга вече. Аз съм човека. Ама тя те е слъга вече, няма тук. Аз съм човека. Дай поне по едно парче. Аз съм човека. Аз съм. Не по едно парче. Цяла торта. Няма така цяла торта. Който развива. Който печели. Е, другата те печели. Виж къде е. Аз сега да видим кой ще спечели бутката. Сега ще излучи не талава. Не казалушкия. Не пепеляшки. А рап, който умее да играе и рап, да спечели глутката! Аз сега не искам ни за изсъдък! Рапа ти и ти! Рапа ти и ти да изсъдък, рапа ти и ти! Да видим колко мъжки е! Thank you.
Thank you.
повише. Дай! Така е. Пиши си лева. Дала е стойка. Нека да е живо и здраво. Не е новия киче. Шипка му ми. Как ти чак? Благодаря! Нека да запоядат да запояда и каминато окак. Запоядам на данцинга. С цялото семейство. С Леля. С накрамина Валя. Не лета на кръзи. Ваня. Ваня, Валя! Валя, айде тук. Валя, къде си? Ай, къв кичек за ме? Сливинския кумът. Дай ти!
парите. 20, 40, 60, 80. И Юргани дала Юргани, дала кипричетка и валя. И най... Ной... Шипка на варва. Живи и здрави. Нека да запояда на танцинга Крясо с сестра си. Крясо с сестра си. Запояда на танцинга. Къпкиче, на място ли как? Прав! Имай прав! Запояда на танцинга. Красио, чакай ли тебе? Ако не се става, не се става, на място може. А? На място? Уча при теб. Искам, на място. Еха! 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 Еха!
Па иди пак. Паки, прясно. Той ли? Той ли дава? Пъжи пак. Ай, но хорите с костюмки, где сте от кара? А, ти дарак ще има. Те ли? Та изненада. Изненада. Още едно хоро на място. Без да става на гърба ти. Браво, браво. Илияна, Илияна, не мога да гледам нищо, какво казвам? Нищо не мога да знам, какво казвам? Давам на булката 50 лева. 50 лева дам на булката? Да са живи и здрави. Да са живи и здрави и ти? Цял живот да бъдат семейни. Лека. И 2 лева на музиката. 2 лева на музиката. Той ще кой иска? Какъв кичек? Има кизи. Бъркало. Кизи. Динко, Динко, Динко се дарява, 20 лева, ето да изглежда, да, на бук, бук. Калашик и имат и автомат. Yeah.
20 лева. Анита даде 20 лева? 10! 20 даде! 20 даде и... Какви човек желаете? Нещо желаете ли? Да. Сега Миро, нека ти го трябва да бъде. Миро, Миро, изкарай с парички. Виж пена, Миро. Да, Миро. Изкарай е бомб. Дай ги. И, полека, поди път, точно. Бук, бук, шири, шири. Да, Миро. Не, шири с кадър, полека. Шири с няма, да, Миро. Нека да е житли, здрав. Търски чекра. Кизи. Точко с цялото съдвездо. Нека да е жива и здрава. Не защо. Дичеки, дичеки, дичеки. Бари касиерка, касиерка, касиерка. Касиерка, касиерка, касиерка. Една целувка и нощите. Взете? Не, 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 не
Следващия! Следващия! Сома гела! Писогурка! А желание тук положение и тук е нито. Браво, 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 Нещо да сте живи и здрави. Нека да запояда на нас сега по нас кос, поробля се Бога. А сега чат, мано! Yes!
сте живи и здрави. Нека да ги пари ти господи. Сашло, какво? Валя! Вайс! А, дома, вайс! Вайс, не знам, бара! Да, да, десете! После! Ай, гълай, бара, вайс! Yes, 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 hey, hey, yes, yes, hey, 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 yes, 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 hey, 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 Ай какво напада, сака, дай пак е това. Тошка казах ни колко? 20. Пинзеля, Дала и Лунасков да са жени и здрави и чека Калашни. Thank you.
Да стай живи, зря. Ви бъде за да. 50. 50 лева това. Нека да е жива. Получавам една целувка. Който да е? Благодарям ви. Ти ли си на данцина? Остреля. И Райна. Райна дарила бъз. Собърли. Как мандиш ли към Айна? Остава фалшива. 150 лева гала и Райна. Нека да е жива и здрава с цялото семейство. Получават чуловки. И... Какъв? Какъв? Бързо бавно. Бързо бавно. Да сте живи и здрави! Няма да му спирате микрофона. Той е с мама. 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 Той е с мама.
Нека да запояваме нация. Е, бореки, дай! Първо са... Почвам са. Почвам са. Ако става ти, ако не, ще ви пусне един бур. Витан, какво смахали торта? Свато! Казвай! Те знае! Каба зорна с безмешно. Айде с тихи. Yeah.
нека да заповяда Куба, Кума. Айде, на място, искаш ли? Маш. Не, не искаш. Всичко да изчезват от целата и булката само и младженица. Айде, махайте, давайте. Да изчезва данцинга. Солови, улови, махайте, фърнете. Ще има... Чакай ли хубо? Магела Окумус Мироника Сиерка. Thank you.
Thank you.
Ой, за деце ми не повторяй,
Yeah.
къде си, скоро си. Но се имая, още не тъпи. Ти на къде си, скоро си. Но се имая, още не тъпи. Искам, искам, пака си много. И да бъдем все, да ме сте покажу. Искам, искам, пака си не. И да бъдем все, да ме сте покажу. Съвсем те лунен